Само на 2 км от крайморското село Камен бряг и на 18 км от общинския град Каварна се намира Националния археологически резерват Яйлата. Приморска тераса с площ 300 декара, отделена от морето с 50-60 метрови невероятно красиви скални масиви. Легенда разказва, че на Яйлата прекарал последните си дни римския поет Овидий, заточен в град Томи от император Август. Приятелите му го измъкнали от град Томи с кораб. Овидий се приютил в залива на Яйлата и бил укрит от местното население. На Яйлата се намира пещерен град от 101 жилища, заселени още през 5-то хилядолетие преди Христа. Това е единствения пещерен град в България с човешко присъствие, може би още от 5-то хилядолетие преди новата ера. Освен това, тук се намират и много други такива интересни паметници, все още, които се срещат само тук. Това са 4 некропола от скални гробници, винарни, каменни винарни, каменни, много интересни каменни кръгове с диаметър от 20 до 50 метра. В северната част на голямата Яйла се намира малка ранновизантийска крепост, изградена в края на 5 век. Частично са запазени 4 кули и една кула порта. От античността са съхранени още светилище, жертвени камъни, винарни, 4 вкопани гробници. Уникалните пещери са използвани през средновековието като манастирски комплекс. По стените на някои от тях все още личат прабългарски знаци – руни, кръстове и каменни икони. Освен, че е наситен с много паметници на историческото наследство на България, резервата Яйлата е и с богата растителност и редки животински видове. Тук гнездят и преминават за зимуване към бреговете на Африка над 178 вида птици. В Националния археологически резерват Яйлата са регистрирани повече от 270 животински вида. Средния корморан гнезди у нас в пещерите по скалистото крайбрежие само между село Тюленово и Нос Калякра. Включен е в Червената книга на България като застрашен вид. Голямата и малка дропла почти вече не се срещат у нас, а тюлена монах напълно е изчезнал. В миналото е обитавал скалистото крайбрежие на Черно море около Нос Калякра, Маслен нос и Странджа. През 1936 година около Нос Калякра са живели 128 тюлена, през 1979 2, а след 1980 година вида не е наблюдаван повече тук. В България могат да се наблюдават почти 70% от птиците, обитаващи европейския континент, поради минаващите през страната ни трансконтинентални миграционни орнитоложки пътища Вия Понтика и Вия Аристотелес. Най-подходящи места за наблюдение има по Дунавското крайбрежие, по Северното Черноморие, включително Яйлата и Нос Калякра, по Южното Черноморско крайбрежие, в Национален парк Шуменско плато, в Проведийското плато, в резерватите Горна и Долна Топчия край река Тунджа. Яйлата е царството на широколистния божур. В резервата могат да се видят и красивите ириси, познати още като пероники. Родината им е Мала Азия, но са характерни и за степната растителност, каквато е тази в Национален резерват Яйлата. Освен тези видове, характерни са и лайка, коило или степна трева, житняк, див овес, див ръж. През 1989 година местността Яйлата е обявена за археологически резерват. Въпреки това обаче, тази уникална забележителност по Северното ни Черноморие е почти непозната както за българи, така и за чужденци. Една от причините е, че резервата е недостъпен за посещение, особено при мокро време. Той се намира на 2 км южно от каварненското село Камен бряг и до него се стига единствено по селски черен път.
Направи ми впечатление, че отиваме на някаква историческа местност и така като пътувахме с автобуса беше трудно и си задах въпроса, а все пак туристите, какво става тук с това нещо? Община Каварна намери изход, за да започне превръщането на резерват Яйлата в достъпно място както за учени, така и за туристи. Той е по проект, финансиран от пилотната интегрирана инвестиционна схема за регионално развитие на Североизточния регион за планиране. Стойността на целия проект е 269 484 евро, като финансовото участие на община Каварна е в размер на 33 285 евро. Продължителността на проект Национален археологически резерват Яйлата, туристическа атракция с развита и достъпна инфраструктура, е 18 месеца. Основната цел на този проект беше осигуряване на устойчиво развитие на туристическия сектор в община Каварна, тъй като туризма е приоритетен отрасъл на икономиката на нашата община. Смятаме, за съжаление обаче, че той не е достатъчно все още развит. Лошата инфраструктура спира туристопотока и в този смисъл наистина това е изключителна придобивка, тъй като добрата инфраструктура подпомага достъпа до такива големи обекти. Проектът, който община Каварна реализира, е стратегически по отношение на политиката към туристическия бизнес в региона. Максимално подобряване и оптимизиране на инфраструктурата, правилното маркетиране на услугите, обогатяване на туристическия продукт и увеличаване на туристопотока са целите и приоритетите на общината и чрез този проект те се доближават все повече до тяхното постигане. А всъщност целта беше да се оформи един